скандалният строеж на Алепу се оказа абсолютно незаконен. Разрешителното за изграждането на подпорната стена с хотелски комплекс в защитената местност е обявено за нищожно. Какво предстои? Ще бъде ли съборено изграденото до тук? Отговорите следват и още в Посвети у нас. Оставка след трагедията с убитото от ток момче, архитектът на район Триадица напуска поста си. Пукнатини в асфалта на столичния Лъвов мост, само 5 години след основното обновяване на съоръжението. Как българи се оказват да замесени в схема за трафик на мигранти? И в летището изведнъж ме хванаха, нали? И ми казват, че имам европейски заповед за ареста. И аз тогава разбрах. Защо в Австралия осъмнаха без възможността да четат новини във Фейсбук? Ако искаш да правиш бизнес в Австралия, трябва да се съобразяваш с законите в Австралия. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В четвъртък на 18 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Първа оставка в петия ден след трагедията с убитото от ток момче. Поста си напуска дългогодишният архитект на район Триадица Иван Шишков. Той подава оставка, въпреки че не е подписал документа, позволил присъединяването на незаконен обект в мрежата. Подробностите от Карина Караниотова. Сега, Кари, добър вечер. Какво отговориха от район Триадица на обвинението към тях? Добър вечер. Първо да кажа къде се намирам. Намирам се в столичния квартал Факултета. Тук буквално до преди минути се бяха събрали жители на квартала и роднини на починалия 16-годишен Людмил. Те блокираха ЖП прелеза и пътя на квартала и поискаха справедливост от институциите и някой да поеме отговорността за смъртта на Людмил. А иначе, тази сутрин от район Триадица отговориха на вчерашните обвинения на кмета Йорданка Фандъкова с първата оставка и обещание за пълно съдействие на следствието. Ние бяхме потресени от този инцидент не само като чиновници, но и като хора и искаме като всички останали истината да излезе наяве, каза кмета на района. А архитекта на района Иван Шишков е на поста от 2008 година и днес подаде оставка не защото изпитва и чувства вина за случилото се, а като морален акт, защото е бил длъжен да го направи. Кметът Божилов, който пък отскоро е на поста, каза, че павилионите пред болница Свети Иван Рилски са там още от 90-те години. Собствениците не са известни, а дори когато са известни, не могат да бъдат открити. Столичният кмет Йорданка Фандъкова пък вчера обвини район Триадица, че имат вина, че не са задействали премахването на незаконните преместваеми обекти, защото не са попълнили изисканите от тях данни. И така през целия ден продължи прехвърлянето на топката. Законността на въпросната бележка, посочена като евентуална причина за инцидента, също стана обект на спорове. Вижте подробностите. От район Триадица нямат представа кой е подписал със запетая служебната бележка, с която е допуснато присъединяването на незаконен обект към електроразпределителната мрежа. Архитект Шишков също няма спомени, защото това е нещо, което е отдавна и тъй като той не е присъствал в сградата на районната администрация. Той няма как да знае физически кой е положил подписа под тази бележка, която вероятно или не има някаква съпричастност към всичко, което се е случило на датата на фаталния инцидент. Кой е подписал? Каква е връзката? И каква е съпричастността на този документ към този фатален инцидент, който потресе цялата страна, ще констатират разследващите органи. Но въпреки това, днес сутринта, аз разговарях с главния архитект на район Триадица, който заяви, че ще напусне района с цел максимално изясняване на фактите и обстоятелствата, свързани с този инцидент.
И според районния кмет на Триадица, както според главния архитект Здравко Здравков, правната стойност на тези бележки е нула. Вчера от ЧЕС обаче заявиха, че това за тях е официален документ с подпис и печат. Такава е и позицията на адвокат Людмил Рангелов. Това е силно преувеличено да се нарече една служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице. Не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. Другият упрек на столичната община към район Триадица е, че не са задействали процедурите по премахването на констатираните незаконни обекти. На поисканата от главния архитект на София Здравко Здравков информация за незаконни обекти в район Триадица, те отговорили с работа на терен, каза още Божилов, и уточни, че списъкът съдържа 23 обекта, като за 6 са съставени констативни актове, останалите не са открити на място. Дебело държа да подчертая, че търговските обекти, които в момента са предмет на обществена дискусия, не фигурират в този списък. От столичната община веднага върнаха топката и отговориха, че писмата били две. Павилионите на булевард Гешов не попадат в обхвата на проверката по второто писмо, защото те не са разрешени от главния архитект на София. Тоест, те попадат в обхвата на проверката на първото изпратено писмо, към което е изпратена празна таблица, в която трябвало да бъдат систематизирани данните от проверките. Друг скандален случай – строежът на Алепу, който се оказа абсолютно незаконен. Административният съд в Бургас обяви за нищожно разрешителното за изграждане на подпорната стена с хотелски комплекс. Ще бъде ли съборен? Подробностите от Давид Сукнаров. След няколко съдебни заседания магистратите в Бургас уважиха протеста на прокуратурата срещу издаденото разрешително за строеж край защитената местност Алепу. Това решение е нищожно и че не може да има укрепване на свлачище заедно с хотел. И този строеж е абсолютно незаконен. Строителството на обекта към момента е спряно заради протеста на прокуратурата. Решението на Бургаският съд, че тази 4-етажна постройка е незаконна, е на първа инстанция. Ако то не бъде обжалвано, всичко ще трябва да бъде съборено. По време на разследването са установени документни престъпления. Сериозни са нарушенията при процедурата за издаване на разрешителното от 2018 година от тогавашният главен архитект на Созопол Светозар Рашков, срещу когото е образувано и друго досъдебно производство за длъжностно престъпление. Възложител, който е представил документите за одобряване на строителното разрешение, няма, както и документите, които са входирани в цялата административна преписка, липсват при заявяването на разрешението, което атакувахме. Христо Бърдуков, който през 2018 година е бил общински съветник, твърди, че до разрешението за строеж се е стигнало след използвани порочни практики. Вървяха емисари, предлагаха едни пари, тук се подписваха разрешителни на шлеме. От фирмата инвеститор заявиха в своя позиция, че уважават решението на съда, въпреки че то не съвпада с тяхното становище. Те първа ще се запознаят с мотивите. В 14-дневен срок решението на съда за незаконният строеж може да бъде обжалвано. Столичен казус – пукнатини в асфалта на Лъвов мост само 5 години след основния ремонт на съоръжението. Обектът е в гаранция и строителят ще отстрани проблема, обещаха от столичната община. По темата работи Гергана Гайдарова. Цепнатините на асфалта се появиха на кръговото кръстовище на Лъвов мост. Според изпълнителя на ремонта, причината са резките промени във времето. За съжаление, при ниски температури асфалто бетона губи част от своята еластичност. Той става по-крехък. Няма никакъв проблем, нямаме слягане, нямаме пропадане, нямаме напукване или компрометиране на някоя от конструкцията. Просто виждаме физическото издържение на работата на дилатацията. Или иначе казано, това са фугите, които трябва да поемат температурните колебания и големите температурни разлики от последните дни са ги разкрили. Въпреки тези обяснения, гледката предизвика възмущение сред преминаващите. Това е безобразие. Не мисля, че е нормално, но не разбирам, не съм строител. Нарочно го правят така, защото ако го направят, 50 години няма го пипни, до година остава без работа тая фирма. Лъвов мост беше основно ремонтиран само преди 5 години за 22 милиона лева. Както виждате и до мен, към днешна дата отново се налага ремонт. Той ще бъде поет от фирмата изпълнител, тъй като обектът е все още в гаранция, коментираха от столичната община.
Все още обаче не е ясно кога ще започне работата. Температурите пак ще падат, ще се обработи при подходящото време, така че да се обработи и в дълбочина и този проблем в кавички да не се наблюдава. А подходящо време означава липса на валежи и температури над 10 градуса. Състав на Софийския апелативен съд отказа да предаде на гръцките власти жената, която е издирвана по разследване за трафик на нелегални мигранти. Тя е един от над 30-те случая на разследвания срещу българи в южната ни съседка, защото в коли с българска регистрация са задържали мигранти. Оказва се, колите не са собственост на българските граждани, но се водят на тяхно име в полицейските регистри. Иво Никодимов разказва. Синди Маджар живее във Великобритания със семейството си от 2014 година. През 2015 продава колата си, като я прехвърлила на новия собственик пред нотариус. Преди 2017 година закона не разрешаваше на продавача да направи пререгистрация на автомобила и в случаите, когато купувача пропусне да извърши тази промяна, автомобила може да бъде продаден многократно, а първия продавач продължава да се води собственик по регистър. Така се случило и с Синди. През 2015 купувачът не променил регистрацията в КАТ, а след това препродал колата на друг. Последвала нова препродажба, но в регистрите на МВР автомобилът продължавал да се води собственост на Маджар. Поредният собственик продал колата на гръцки гражданин. В началото на миналата година полицията в Гърция задържала автомобила с нелегални мигранти. Справка в полицейските регистри показала, че колата е собственост на българката и срещу нея започнало наказателно разследване. Била издадена и европейска заповед за арест. Във Великобритания младата жена не подозирала, че е издирвана. В началото на годината разбрала, че е бременна за втори път и със съпруга ѝ се прибрали в България. Решихме да си идваме тук и в летището изведнъж ме хванаха, нали, и ми казват, че имам европейски заповед за арест. И аз тогава разбрах. Нямах си представа с тази кола какво се е случило, защото аз ще живея в Англия по принцип. Веднага изпратили документи, които доказват, че Синди Маджар не е собственик на автомобила. От Гърция отговорили с искане жената да бъде предадена на съдебните им власти. Така бременната във втория месец попада в ареста, където трябва да изчака решението на съда за екстрадиция. От един месец съм и съм много притеснена. Просто ужас. От стреса, който преживявам, ме притеснява да не си сгубя детето. Аз не искам да ме екстрадирва, защото никога не съм била в Гърция. Синди Маджар, оказва се, не е единствената, която е издирвана по обвинение за подпомагане незаконен трафик на мигранти. Поне само на територията на Република Гърция имаше няколко такива случаи, в които срещу български граждани бяха образувани досъдебни наказателни производства. 87-годишен мъж от Монтана е осъден на 27 години затвор, без да е ходил в Гърция, но бус, който бил продал още през 2005-та, е задържан с нелегални мигранти край Солун. В парламента обсъждат промяна в закона, която ще позволи на хората, които са продали колите си преди края на 2017 година, сами да заявят свалянето на регистрацията им в пътна полиция. COVID-19 сега. Как ще бъде ускорен темпът на вакцинацията у нас? Един от вариантите е стартирането и на четвъртата фаза от националния вакцинационен план. Тя обхваща гражданите над 65 годишна възраст и тези с хронични заболявания. Личните лекари получиха препоръки кого и при какви условия могат да вакцинират. Разхлабването на мерките за сега продължава по план, като обстановката се следи внимателно. Майя Димитрова ще ни разкаже подробностите. Здравейте! Това е един от временните пунктове, в които ще се вакцинират хората по време на масовата вакцинация. Очаква се през март да имат достатъчно ваксини, така че да бъдат включени хората над 65 години и тези с хронични заболявания. Имунизационните пунктове в цялата страна са в готовност. Както знаете, те са 318 и са разположени предимно в болници и здравни инспекции. Личните лекари също ще се включат. За проблем с темпа на вакцинацията здравният министър призна още вчера, като една от причините за това бяха посочени гражданите, които не се явяват за поставяне на ваксина в определеният им ден. Но подробности в репортажа. В очакване на масовата вакцинация,
Доктор Чулакова отговаря за имунизационните кабинети в болница Пирогов. Всеки ден записва желаещи, но няма зелена светлина от здравната инспекция. Всичките тези кабинети са готови да заработят всеки момент. Има много хора, които искат да се запишат, но ние стоим на стендбай и чакаме, говорим, поддържаме връзка, взимаме данни с обещание, че ще се обадим, когато това стане възможно. Докато едни хора се записват в списъци, други от втора или трета фаза пропускат, че са си за ваксина. При примерно заявен списък от 170 човека, които са заявили, че имат желание да бъдат ваксинирани, реално се явяват не повече от 50. И този проблем веднага възниква, рефлектира върху хората, които са го и очакват да дойдат да се вакцинират. Защото ние правим, примерно, една заявка да вакцинираме днеска 500 човека. От тези 500 човека идват реално 30%. В Пловдив също се сблъскват с този проблем. Вчера от 50 записани за сутрешната вакцинация, защото има и следобедна, се появиха само 3. Това оказва влияние върху темпа на вакцинация според здравните власти. Не е нормално и не е човешки да има хора, които чакат да бъдат вакцинирани, в същото време ние да не ги вакцинираме, защото очакваме някой да дойде, а той да не идва. Има неравномерност по отношение на вакцинирането. Видите върховете, това са по около 5000 вакцинации, извършени на ден. Падовете, ниските падове, това са събота и неделя. Това са най-вероятно, това са хората, които събота и неделя искат да почиват, не се явяват на вакцинации. Затова вакцинационният щаб предложи да се премине по-рано от предвиденото към четвърта фаза. В крайна сметка кабинета функционира, нали? С тази цел те ще минат фазите, които са основните, нали, за тези, които са на първа, втора, трета линия или така наречените втора, трета фаза и социални работници в това число на следващ етап, след което останалото ще бъде за всеки един гражданин, както при личния лекар, така и тук. Личните лекари имат основна роля. Днес те получиха и препоръки кого да вакцинират и кого не. За сега бременни жени и жени, които до 6 месеца планират бременност, не следва да се вакцинират според указанията на експертните съвети. Алергиите по принцип не са противопоказни за имунизация, но има и изключения. В болничните пунктове ще могат да се имунизират и хора, които имат личен лекар. Аз имам обаждане от много лични лекари, които не желаят да осъществяват вакцинацията по една или друга причина. Една от големите причини е, че не всички работят с деца и нямат опит с вакцинирането. За сега не се променя графикът за разхлабване на мерките. Заболеваемостта се увеличава, но все още достатъчно плавно. А колко са заболелите в страната? Ето какво показва картината. 1246 заразени за последното денонощие. Показват направените 1000 над 11500 теста. Процентно това са 10,8 положителни тестове. На този фон ето го и темпът за вакциниране над 4580 дози са поставени за последните 24 часа, с които общо поставените ваксини наближават 86 000. А какви са обществените нагласи към темата COVID-19? Почти година след началото на пандемията, всеки втори българин казва, че тя е променила цялостния му начин на живот. Това показват резултатите от национално проучване на Alpha Research, проведено между 8 и 15 февруари сред 1007 пълнолетни българи. За 44% от тях пандемията е променила чувствително начин им на живот. Други 37% признават, че изпитват емоционален и психологически дискомфорт заради принудително наложената изолация. 12% са загубили работа и доходи вследствие на пандемията. За 24% обаче нищо не се е променило чувствително. Изследването показва и какви са нагласите към вакцинирането. Едва 1,5% са си поставили ваксина до сега. Почти 10% са решили да го направят, възможно най-скоро. 37% декларират желание да се вакцинират, но смятат да изчакат известно време. А повече от половината, близо 52%, категорично не смятат да се вакцинират. Близо 34% от участниците в проучването одобряват поетапното връщане на учениците в училище. Още 28% се отнасят по-скоро положително към това решение. Изцяло против са малко над 6%. Цялото изследване вижте на нашия сайт bntnews.bg.
И като заговорихме за учениците, днес е първи ден от смяната на класовете в училище. 140 000 ученици от 5, 10 и 11 клас тръгнаха присъствено на училище за две седмици. Вкъщи пък се върнаха 170 000 ученици от 7, 8 и 12 клас. Още от репортера ни Елиана Димитрова. Големите ученици от 10 и 11 клас не са идвали на училище присъствено от 29 октомври. Това е повече от 3 месеца и половина. Днес всички казаха, че се радват отново да са в класната стая. Някои десетокласници се притесняват от националното външно оценяване след 10 клас. Според просветния министър Красимир Вълчев, увеличение на заболеваемостта има, но образованието е това, което си заслужава риска. 133-то столично училище посрещна днес втората група ученици за присъствено обучение, 5, 10 и 11 клас. С много радост, с много настроение. Госпожо, здравейте! Госпожо, най-накрая! Така че идването в училище беше един положителен момент. Втори са, защото 5-ти клас са още малки ученици и трябваше да свикват с различни учители. 10-ти клас имат външно оценяване, а 11-ти навлязоха в новите профили. За кое се беше затържила най-много? За Маргарита. Маргарита, ти? Ами аз, особено за приятелите си, Загата, и за учителите също така, и защо за присъственото. Не сме излизали почти грубо 3 месеца от октомври до сега. И по тази причина смятам, че е много по-добре тук всъщност. Защото социалната среда е ценна. Десетокласниците ще са първите, които ще имат национално външно оценяване, след като миналата година то беше отменено. Притеснително е. И сега с дистанционното обучение, с тази различна обстановка, в която сме, някак си още по-страшно. Иначе мерките се спазват, обясняват от училището. Учениците са с маски в час и вече са свикнали. Задължително се проветрява. Не можем децата 6 месеца да ги държим на електронно обучение. Имат нужда да се върнат в училище, доколкото ситуацията позволява, доколкото е разумно, ще учат присъствено. Колкото до това, дали на училище ще се върне последната трета група, учениците от 6, 9 и отново 12 клас, министърът каза, че се надява това да се случи, но се работи в условията на непредвидимост. Вече са ясни участниците в изборите. Регистрация в ЦИК са получили 25 партии и 6 коалиции. До крайния срок вчера документи подадоха 31 партии и 8 коалиции. На кои от тях е отказана регистрация? Ирина Цонева. 6 са партиите, на които Централната избирателна комисия отказва регистрация до момента. Сред тях е и НДСВ. Поради това, че не бяха изпълнени условията на член 133 от изборния кодекс, а именно липсваха документи, имаше непълноти, подписките не бяха представени в електронен вариант, т.е. не отговаряха на условията за регистрация. Нерегистрираните партии имат право да обжалват пред вас. За други 5 партии и 2 коалиции, които са представили документите си едва вчера, все още тече проверка на събраните подписи на избиратели, които трябва да са най-малко 2500. За да може всички желащи членове на секционни комисии да бъдат вакцинирани с двете дози и да имат имунитет на 4 април, ЦИК изтегля консултациите за съставянето на комисиите по-рано на 22 февруари, а назначаването за 1 март. Предложението на ЦИК е да бъдат вакцинирани всички резервни членове на секционните избирателни комисии, които партиите и коалициите ще предложат. Възможно е именно резервните членове да формират мобилните секции, обясниха от комисията. Онлайн от чужбина са подадени вече 34 230 заявления за участие в изборите. Добре е всички, които имат възможност, намерението част да подадат такова заявление, защото това ще е основанието, т.е. броя на заявленията ще бъдат основание за създаване на секции. Марияна Николова е новият вице-премиер, отговорен за участието на правителството в изборния процес на мястото на Томислав Дончев, съобщих от ЦИК. Днес тя участва в работна среща с отговорните институции. Ясни са и противоепидемичните мерки за изборите. Здравното министерство публикува подробни указания за провеждане на вот. В секционните комисии носенето на маска, спазването на дистанция от 1,5 метра ще бъде задължително. Трябва да бъдат предприети и мерки за недопускане на опашки пред секциите.
Избирателите ще могат да свалят маската, за да бъдат разпознати от комисията. А след гласуване и подпис, химикалките ще се дезинфекцират. Карантинираните ще гласуват със собствена химикалка, а членовете на комисията ще влизат при тях в защитни костюми. Какво още включват указанията, може да видите на сайта ни. И геополитика от днешния ден. Газовата връзка между България и Гърция трябва да бъде завършена и пусната в експлоатация тази година. Това съобщи премиерът Бойко Борисов, който провери строежа на интерконектора. Борисов посочи, че проектът е от стратегическо значение за целия регион. Премиерът Борисов изрази съжаление, че заради пандемията строежът се е забавил. Но каза, че вече има разписан график за работа и той трябва да бъде завършен максимално бързо. Изпълнителите увериха, че независимо от времето, работят активно. Това ни е газовата магистрала с Гърция. Пандемията забави малко, но това е най-геостратегическият проект, който правим. Защото за първи път даваме възможност да се движи газта от юг на север и от юг на запад. Заедно с премиера на обекта бяха и председателя на парламента Цвета Караянчева и министрите на енергетиката и икономиката. Теменушка Петкова информира, че договорът за доставка и производство на линейни тръби е изпълнен. До момента са произведени и доставени 187 км тръби, както на българска, така и на гръцка територия. С колегата Мицотакис участваме активно в инициативата Трите морета. В тази инициатива проект юг-север до Полша е най-важният проект. Той е 100% диверсификация с различни доставчици, дали американски втечнен газ, дали е катарски, дали е израелски, дали е... няма значение. Премиерът посети и завода за хидравлика в Кърджали, който изнася продукцията си за целия свят. Ръководството на фирмата се е възползвало от мярката 60/40 в периода от април до декември миналата година и така е запазило близо 200 работни места. Тъй като компанията е възобновила оборотите си, вече не използва антикризисната помощ. За нашите опоненти го казвам. Ето в този завод 100% за износ, над 600 работници, с 5 милиона лева сме ги подкрепили. Не са освободили нито един работник. Сега търсят още 150, 100 веднага могат да назначат. Ръста им вече е нагоре. Излизат от мярката 60-40, са излезли. И вече търсят работници, за да компенсират по-нататък. Ето това сме направили с мерките 60-40. Председателят на парламента Цвета Караянчева, която е народен представител от Кърджали, припомни, че в областта по мярката 60/40 са получени над 13 милиона лева и са запазени повече от 6000 работни места. Универсалните фондове ще плащат три вида втора пенсия. Пожизнена, еднократна или разсрочена, реши окончателно парламентът с промени в Кодекса за социално осигуряване. С тях вноските за втора пенсия ще могат да се местят в НОИ от 1 до 5 години преди пенсиониране. Общо 4 819 000 души се осигуряват за втора пенсия в края на 2020 година, сочат данни на Комисията за финансов надзор. Те са акумулирали над 17 294 млн. лева. Първите 17 000 жени, родени през 1960 година, ще се възползват от втората си пенсия още тази есен, а мъжете през 2024 година. От левицата предложиха хората да могат да прехвърлят партидите си от частните в държавния фонд непосредствено преди пенсионирането. Да защитим осигурените лица, а не пенсионно-осигурителните дружества. Те не избират дали да внасят, те са задължени. От ГЕРБ не се съгласиха. Много добре звучи популистки, но това е един небалансиран подход, защото непрекъснатото и произволно прехвърляне на тези средства би довело до компрометиране елементите на пенсионната система. Председателят на социалната комисия Хасан Адемов също имаше резерви към предложението на левицата. Предлагате откъслечно индивидуални някакви предложения, които по никакъв начин не се вписват в философията на предложения от вносителя проект. Така парламентът прие сложна схема от срокове за прехвърляне на вторите пенсии в НОИ, вариращи между 1 и 5 години преди навършване на необходимата възраст, считано от 1 януари следващата година.
Универсалните фондове пък ще плащат три вида пенсии. Пожизнена ще получават родените след 1 януари 1960, които имат достатъчно средства в личните си партиди, за да им бъде отпусната поне 15% от размера на минималната пенсия за съответната година. Разсрочено изплащане на сумата за определен брой години ще има и за хората, чието партиди не са достатъчно големи, за да получат пожизнена, но надхвърлят три пъти размера на минималната пенсия. Еднократно изплащане е възможно за хора, които имат в партидите си по-малко пари, отколкото е размера на три минимални пенсии – 900 лева. Парламентът и днес отхвърли предложението на БСП за изслушване на премиер и столичния кмет по повод смъртта на момчето, починало от токов удар. Те ще сезират прокуратурата за интервю на Йорданка Фандъкова, в което казвала, че не изключва възможността да има корупция в общината. И ще продължат да настояват за изслушване по случая. Защо искаме Бойко Борисов и Йорданка Фандъкова? Не защото не е виждал залата и трябва да дойде в парламента да види новата зала. Защото такива действия, такива павилиони, такива обекти, незаконни, няма как да станат в София без политическа подкрепа, без политически чадър. Пак за предстоящите избори коалиция между ВМРО и БСП е невъзможна, а с ДПС е забранено. Това заяви по време на посещение в Велико Търново днес Красимир Каракачанов. Лидерът на ВМРО допълни още, че се притеснява как в следващия парламент ще се постига консенсус между политици, които се мразят, и как ще се прави нещо полезно в името на хората. В Търново той коментира и коалицията за изборите между Веселин Марешки и Валери Симеонов. Всички са конкуренция. В крайна краща на изборите гът на създание. Ей тук да се наредиме на белата черта и да тръгнем да тичаме в една и друга посока, ще си бъде конкуренция и създание. Мен не ме притеснява 4% от бариера, защото практиката е показала, че около ВМРО винаги има един скрит вод. НАТО увеличава от 500 на 4000 броя на военните си в Ирак. Съобщи генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг в края на двудневната среща на министрите на отбраната от пакта в Брюксел. Мисията ще се разширява поетапно. Целта е военните от НАТО да помагат на иракските военни и да се предотврати възраждането на терористичната групировка Ислямска държава. Министрите не са взели решение за окончателно изтегляне от Афганистан. Консултациите между съюзниците ще продължат в следващите дни. Изтеглянето трябва да стане преди 1 май. Според Столтенберг, НАТО ще напусне Афганистан, когато са налице необходимите условия, като намаляване на насилието от страна на талибаните и прекратяване на връзките им с терористи. В Австралия осъмнаха без възможността да четат новини във Фейсбук. Социалната мрежа забрани разглеждането и споделянето на новинарско съдържание в държавата континент. Причината – спорен медиен закон, който ще задължи технологичните гиганти, сред които и Фейсбук, да плащат за медийно съдържание. Как реагираха австралийците, как се аргументираха от платформата и как биха могли, какви биха могли да са последствията за този ход от страна на компанията на Марк Зукърбърг, Теодора Гатева разказва. Потребителите на Фейсбук в Австралия са в информационно затъмнение. В послание на мрежата се казва, в отговор на предложения от Австралия нов медиен закон, Фейсбук ще ограничи издателите и потребителите в Австралия да споделят или да разглеждат место и международно новинарско съдържание. Причината – до дни предстои да бъде одобрен законопроект, който ще задължи компаниите като Фейсбук да плащат за новинарско съдържание на всички медии по-отделно или ще подлежат на санкции. Забраната на Фейсбук е ужасна. Аз използвам платформата, наваксвам с всичко и се информирам за всичко от едно място. И ако преди дни Google сключи договори с няколко медии, то компанията на Марк Зукърбърг избра друга тактика. Според тях действията на австралийските власти показват тяхното неразбиране на отношенията между Фейсбук и медиите. Последните публикуват доброволно връзки към съдържанието си и така печелят. За кратко Фейсбук спря достъпа до държавни агенции и институции, които разпространяват важна информация за здравето и извънредните събития. Премиерът Скот Морисън определи разприятеляването като арогантно и разочароващо, но твърдо заяви, че страната му няма да бъде заплашвана от високотехнологичните гиганти. Google и Facebook са важен елемент от дигиталната екосистема на Австралия. Те са важна част от икономиката. Изяснихме, че искаме те да останат да работят тук. Но изрично посочихме, че ако искаш да правиш бизнес в Австралия, трябва да се съобразяваш с законите в Австралия.
Австралия е най-голям пазар за Фейсбук. Компанията вече плаща за определено новинарско съдържание в няколко държави. Според анализатори, социалната мрежа иска да изпревари събитията и тя да диктува правилата. С действията си Фейсбук показва какво би се случило при опит за регулация в нейното поле на действие. Австралия обаче е решила да е пионер в тази сфера и едва ли ще отстъпи. Австралия всъщност далеч не е единствената държава, която има специални отношения с технологичните гиганти. В Великобритания и Франция, Google и Facebook имат сключени споразумения с големите издателски компании. То задължава технологичните гиганти да им плащат за тяхно съдържание, което публикуват. Турция пък съвсем скоро прие закон, който задължава социалните мрежи да имат свои представители в страната. Задачата им е да следят за съдържанието и да отговарят за евентуални опасения, изразени от властите. Влад Тенев, българинът, изпълнителен директор и съосновател на приложението за борсова търговия Robinhood, дава показания в Американския конгрес. Темата е сагата с компанията за търговия с видеоигри GameStop. Robinhood спомогна за взривообразен ръст в цената на акциите на веригата за видеоигри и други компании във вреда на хедж фондовете от Уолл Стрит. На 28 януари обаче Robinhood ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените надолу. Решението, което практически е в полза на хедж фондовете, разгневи много дребни инвеститори. Тенев ще бъде изслушан заедно с колегата си от Reddit и двама менеджери на хедж фондове. А само преди няколко часа българинът влезе в класацията на престижното издание Time за най-влиятелни хора в света. Криминален казус у нас. 13-годишен ученик е пребит в провадийското село Бозвелийско. Полицията е задържала трима мъже. Момчето е с лека телесна повреда. Каква е причината за проявената агресия, ще ни разкаже сега Нивелина Няголова, която е в селото. Добър вечер! Добър вечер! Причината за проявената агресия е дългогодишна вражда между две ромски фамилии тук в село Бозвелийско. Ние се намираме пред училището, където вчера по обед е станал инцидентът. По-рано през деня един от шестокласниците се обажда на баща си и казва, че е бил заплашван от по-голямо момче. Тогава бащата, заедно с брат си, племенника си, решава да дойдат на място и да разрешат проблема. Намират 13-годишното момче и му нанасят побой, вследствие на който той има фрактура на китката и счупен пръст на дясната ръка. Ние се срещнахме с битото момче, разговаряхме с него в присъствието на неговата майка и то каза, че дразгите между двете момчета всъщност са започнали преди около месец. Имало е размяна на остри реплики, заплахи в социалните мрежи и стигнало се и до вадене на нож, заради което има подадена жалба в полицията. Още за инцидента чуете от мъжа, който е нанесъл побоя и от кмета на селото. И лапето пак ми звъни вчера, вика тати, пак е в училището, самото в хода, и пак станал да посягал с ножа. Така, и аз отивам с нерви. Аз не отивам да правя нещо лошо, и отивам да говоря с госпожите и да видя какво е станало. Навръщане гледам, той лапе влиза вътре. И удари го един шамар. Само той беше. Всичко е лъжа, че е набит, че е трошен, тъй нататък. Ръката му е счупена. Не е вярно. Те са не се знаят защо връждуват. Явно може би за надмощие за вас. И проблеми и така с децата. Той се насажда децата и те си връждуват на училище. След този инцидент от местната власт твърдо са решени да поставят камери в цялото село, за да не ескалира отново напрежението между двете ромски фамилии. Дано, да се надяваме, че няма да има ескалация. Нивелина Няголова от провадийското село Бозвелийско. Филмовата индустрия ще получава 41 милиона лева от държавата. Това стана възможно след приемането на закона за филмовата индустрия. Законът е обединил представителите на всички парламентарни групи за изработването и приемането му. Това каза председателя на Комисията за култура и медии Вежди Рашидов. Според него за месец са изработили закон, който създава правила за филмопроизводство, отчет на средствата, прозрачност и контрол на качеството. С закона се увеличава финансирането на националното филмопроизводство, отделя на подпомагането на фестивали и културни прояви в отделна схема. Според Рашидов, хората, които искат да правят кино, ще имат шанса да се изявят. Навсякъде в тежката COVID-криза, навсякъде и във всичко се свиват бюджетите, включително и в културната сфера. Тибунката я правим, за да ви кажа, в такава тежка пандемия и криза, в
българското правителство и българския парламент приехме не да свиме бюджета, безпрецедентните 41 милиона за българско кино. Звоенен ритуал и заря в родния град на Васил Левски, Карлово. Тази вечер беше отбелязана 148-та годишнина от гибелта на Апостола на свободата. В възпоменателната церемония се включиха военните от 61-ва стрямска бригада. В словото си председателят на Народното събрание Цвета Караянчева заяви, че заветите и делата на дякона са ни по-нужни от всякога. В името му търсим и ще търсим утеха и надежда, дори и в миговете на най-голямо разединение. Този негов урок е струшил бариерите на времето и доказва своята мъдрост и днес. Но дори и в това не попречи на фалшиви спасители да употребят иконата Левски, използвайки посланията му. А ние и до днес не спираме да се обръщаме към него, тъй като всеки въпрос на съвремието може да намери отговор в неговото верою. Възпоменателните събития продължават в цялата страна и утре в Карлово пред паметника на площад Васил Левски ще бъдат поднесени венци и цветя. Към четвъртата планета. Сега, днес, апарат на НАСА трябва да докосне Марс. След пътуване продължило 7 месеца и 470 милиона километра, най-усъвършенстваната до сега астробиологична лаборатория, изпращана в космоса, трябва да кацне на Марс. Приземяването е най-голямото предизвикателство за мисията и е известно като така наречените 7 минути на ужас. А поради рядката атмосфера на планетата, то е сложно и пълно с рискове. Кацането на марсохода е планирано за 22 часа и 55 минути българско време. Можете да го гледате наживо на сайта ни. След 4 успешни премиери в последните 4 дни е време да представим и последната песен кандидат за Евровизия 2021. Това е Growing Up is Getting Old. Мелодична и красива балада, разказваща за това как понякога не искаме да пораснем. Виктория, българският представител в Евровизия, казва за песента, че е много лична за нея. Смята, че понякога да се върнеш към корените си, към мястото, където се чувстваш най-сигурен и себе си, и към хората, които обичаш, е начинът да намериш своето призвание в живота. Когато слуша тази песен, Виктория признава, че си мисли за своите близки. Още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.